И здравейте отново YouTube. Аз съм Преслав Стоянов. Вие вече ме знаете. Сега ще ви покажа телефонни шегички. Добре. Така. Ало. Мисля, че сте си изгубили каручката. Да. Намерих я на улица Хаджи Димитър 177. И конят ви е там. Тоест магарето. Не. Вие добре ли сте? Аз да виям морковите на магарето, вие добре ли сте? Аз си гледай работата, е. Някой друг. Ало, търсили сте ме? Не, търсили сте ме? Не съм сбъркал номера. Вие сте ме търсили. Госпожо, чувате ли се какво говорите? Не, вие сте ме търсили.